8 и 13 минути. 6 минути вече съм на чупчета. И е време да тръгваме. Успешен ден си желая. Пак са ми се съпутили джамовете. Тръгваме. Шестотин осемдесет и осем километра. Приятно е тук. Беше спокойно. Фрилото даже и не съм го изчул. Но това беше друго фриго до мен. Отляво. Вече има такива паркинги големи, платени, сигурни, да можеш да караш по-късно. Има и ресторант, но работи до 10:30.
Днес целта ми, да я знам, 690 км имам. Оно едно 600 трябва да мина. Седми съм и за 45 часа, но нищо не пречи да карам в събота. Ако съм за Англия и не мога да вляза в петък, примерно, в събота със сигурно ще карам, доколкото се налага. И ще направя паузата после. Ще видим, то ще си покажа. Днес трябва да обработвам и видеото за днес. Дано да успея да го кача, да го обработя. Дано. Ще бъде малко натоварено. Ама ще се оправим. Между другото, аз за първи път минавам по този маршрут. Поне не се сещам, може и да съм минавал преди години. Ама май е първи път. Ми е познат. Вчера как бях се засилил да минах през Себати Чукарите. Добре, че звъннах на Краси. Добре, че се чух. Още не съм решил къде ще спирам. Рано е. Рано е. Да го мисля. Забравих си цигарите. Да си изкарам цигари и сега няма да спирам със сигурност. Следващите 2 часа ай с цигари. Защо добре е маршрута. Доста даже. Има хубаво изпускания и е добре. Но доста енерция. Сега тук като го пусна по енерция, не видим докъде ще изкарам. Станаха 509 км. 6 часа и половина ми отдава по навигация. И до тук беше навигацията. Интересно,
но все пак ви снимам. Къде ли ще завърши тази седмица? Може да предположите в коментарите. След Париж, на къде ще бъде следващия ми курс. Марава, бате. Как е? Да не му е забил компютъра на това. Париж 466 км. А си е 537. Задреса. Да, не трябва да обработя и клип. Днес трябва някак си да го направя. Трябва да го направя. Ще го направя. Трябва да го направя. Искам да го направя също. До вечера да мога да има клип. Защото иначе доста ще изостана и после ще бъда доста голямо закъснение. Това всичко по силите си. Вярвайте. It doesn't even matter how hard I try, 'cause when I hear your voice, my walls come down. Boy, you are the only thing I want. There must be a way I can make you see that if we fell in love, it would be so sweet. But when it's you and me, me, много гадно време. Къде дойде този дъжд? Ама иначе харесвам такова време. Спирам за пауза аз. Без да се замислям. И останаха 367 км до разтоварния адрес. Преди Париж спирам. Час е 12.22. 4 часа и 7 минути каране. Другите отбивки са далече, на 30 км. Всъщност мога и да мога да стигна в другата за 23 минути. Да рискувам ли, не знам. Чакай ме. Това ще пише следващата на колко е. Сей 3 км. Добре, няма да рискувам. Без това, че ми е надраска на картата. Двадесет минути, нищо няма право.
Ех, тея караванки. Дано там накрая да има. А, има малко. Колко хубаво вали дъжд. Айде, пауза. Банда, реших къде ще спирам. На един платен паркинг. То с машинката се плаща. Не съм спирал на него, но го имам. И... Ама до там... Колко време ми го дава? 4 часа и 16 минути. Добре. Тръгваме. Прав струвам, трябва да стигна до там. Малко ще се отклониме. Но утре ще добавиме километрите. Като видим колко са в повече. 51 минута пауза. Не е спрял да вали. Успя да стигна. Аз успях да хапна, успях да обработя видеото. Успях даже и да пуша една цигара. Натискам здраво. Да може да стигнем до там. Ако такова нещо, ще направя една пауза. Ама па ще ме хвана трафик. На трафик, ако съм на някакво парно, никакво да пусне, аз не знам. Ще спрем на сигурното. Да не рискуваме, няма смисъл. Взема да ме източат. Мисля, на десетката последния паркинг точно преди Париж. Ама там си е рискул. Доста рискул. И утре сутрин към 6 часа мисля да тръгна. Горе-долу един час имам до фирмата. Тя в 8 отваря. Но да избегна трафика. Ще бъде много гаден трафик. По-добре да чакам пред фирмата. Ама да не бутам задръстване. Няма начин. Искам здраво надам. Ще разтарам 342 км. Колко минах? 326 за 4 часа и 10 минути. Трябва да карам малко по-бързо.
банда напред има много голяма... Е, голяма не знам дали е много голяма, ама има задръстване от катастрофа. А, като гледам се е поправило, бе. А, има още, ето е катастрофата. И не знам какво да правя, да правя ли пауза. Час и 4 минути имам по навигация, 62 км. А имам още час и 17 минути. Не знам какво да правя. Гора с момчетата. Какво правим, какво правим? Какво правим? Да рискувам ли да направя една пауза? Не знам какво да правя. Да? Да рискувам ли? Да рискувам ли или да направя една пауза преди това на N104? Че не знам какво ти кажа. Има ли още задръстване? Има, има. А, имам още 60 км до там. N104 ми е на 18 км. Ай, колко време за кара? Час и 15 минути. Час и 15 минути, 60 км. И върва си с 110-120. Говориш с 160. Кажи ми да, да, да или не. Трябваше да карам още 20 минути първата половина, а спрех на 4 часа и 10 минути. Еми, тъй като аз със всичко съм знаел, да. Защото то ще стане още по-голям трафик. Защото сега е 4.5. Ще рискувам да видим какво ще стане. Аз имам сир карта. Айде се в те. Се в те. Ай, попата се загуби. Франция. Франция гаранция. Здрав. Ех, а, това е интернет. Аля, мъжки. Или... Алло. Алло. Здравко, как е положението на надлък? Нека не му чезе. Положението как е на надлък? Поздрави за всички чакащи! Малко по-късно в клипа ще ви покажа характеристиката ми за днес и цялата седмица. Във всеко едно видео накрая ги показвам. И сега ще спра на оня кръглия паркинг, да видим дали... Ще спра точно на твоето место. Само ми кажи на коя клетка беше. Първата бе до дърветата, ако е свободна.
От десната страна, разбрахте. В десно? Да. Ще спра точно при, в нея, или до нея, айде. Да ми мирише на тебе, брат. Защото там е... Сенка е... Повече такова. Е, ти там си седел 5 дена, си остал вечен отпечатък. Не 5. 4. 8 дена седех там. 8 дена, майко! Еба. Отиваме на здраво на местото. Епа, 7 дена, цяла седмица седех там, после отидех, разтоварих и се върнах понеделника, вторника и усредата да тръгнах сутринта. Да. Ти трябваше да дадат френско гражданство. Май. Е, той и аз утре, ако нещо не мога да ми намеря товар, най-вероятно и аз ще се върна там. Не бе, паркинга е сигурен, обикалят. Са не е като на Дюнкер толкова често, но си обикалят. Баните са горе в на входа, като влизаш къде е кафето. Има туалетни, машина за кафе има. Душове. Пиши и за... За днес, за утре, за други ден. Бе направо седмично. След 8 км излизам на N104. Около връзното. Минаваме влака стрела. Се движи с 1000. Та не е нашето БДЖ. Кога за последно сте се возили на влак? Кът малък. И аз. И аз веднъж ходих. Ходихме на състезания до Варна или Бургас, нещо такова беше. И пътувахме 7-8 часа. БДЖ, Боже, да носите на живи. Ей, как си го измислил? Е, това не съм го измислил. Ще го използвам. И не само аз, поне още 5-6 човека, сигурен съм. Ти с нещо се похвалиш ли? Има ли женки? Не, не съм богат. Еми, живи и здрави. Реши го, ще направя една пауза, защото като гледам станаха две катастрофи. О, ма то е затворено тук от бивката. Ужас. Значи респечене разгуби. Нема, са на N104 има. Има една отбивка, ще пробвам там. Е, как ме яд. Как ме яд. Няма начин, брат. Няма начин, брат. Няма начин, да, няма начин.
Да, няма начин. Това е положението. Две катастрофи. Близо една до друга. Очакваше се. Не е добре. Това не е добре. Как ще е добре? Я виж. 23 км, 24. Как ще е добре, бе, брат? Може ли такова нещо сега? 40 км ще ги бутам час и половина. Некои ти свири ли, бе, Здравко? Не, на то пред мене. Другия вариант е продължа напред към Париж и на последната бензиностанция. Или да нарискувам? А? Да продължа към Париж и на десетката на последната бензиностанция. Не, майде, тръгнал съм натам. Взема да ме изпочат. Ще бъда 100 км горница. Изпреварвай, бе! Да, бе! Взема да те набият, викаш. Те там са песни страшни сцени. Румънците особено. Са number one. Здравко е на стария надлък, има 5 км опашка. Пате, пате. Ще танцува до вечера. Е, добре да е там по стария път, нямаше ли паркинги, бе, Краси? Като излезеш от стария надлък, ако... Трябва да влезеш в Румъния, бе. Е, да, там моят най-близкият паркинг, моят на 5-10 км. Той е край хаш, да, 10 км. Да, да, да. Отбивам. Отбивам, ама дали ще има място? Къде? Е, тук на една бензиностанция. Май няма места, човек. Е, нещо зад камионите ватва. И камионите, всички знаят, че има задръстване, са спрели да правят пауза. Е, много. Да. Положението е зле. Всичко е пълно, ама пълно, какво се казва. Май трябваше да си караш направо на там. Еми, то така и ще стане. Шайзе, майзе, шайзе, шайзе, шайзе. Да, но там пък какво ще да става, не знам. Е, се
цяло аварийната ще бъде спреди да направиш по назад останеш. Па да. А само това телата е така, че... Ще успея, банда. Имам точно 13 минути до 4 часа и половина. Уха! Имаше задръстване, ама минах по-малко за обиколен път и станаха нещата малко по-бързо. Но не видях, имаше катастрофи от дясно, там преди един мост. Имаше една кола, да. Сега трябва да успеем и да паркираме. 700 метра. Е, за 12 минути, ако не успея да паркирам, виждам го паркинга. Се опитаме да спреме на здравко на местото. Ще бъде заето, ама нищо. О, тук е забранено за Адери. Това е хубаво да го знам. Да, забърнаема. Като на Дюнкер. Същото като на Дюнкер. Здравко каза по-близо да спрем. Добре. Ще послушам Здравко. Ще караме. Секунда го огледаме.
А, доста голям, да. Много добре. Супер е паркинг. Не. Неговото место. Е заето. Да. Така да спрем. Не тук отясно. Първото место той би спрял. Ама няма. Ама няма. Да, ще спрям тук. Спирам. Аминатки. Тук ще моля излезе, това е главно, ще мога по-назад. Здраве, той е бил точно там. Включвам работния ден. Край държава Франция. Чакай да изтимам на момчетата. Да се изфукам. Са ми стикерите. Добре, приключих работния ден. Готово. Yes, много се радвам. Днес 8 часа 31 минути общо софиране и втората половина 4 часа 21 минути и на 9 часа 33 минути работен ден. Скромните 3010. 670. Днес сме на 670. Ударно тази седмица, много гърмежно. Така, сега да видим на колко километра ни е адрес. Не бе, това не е. Уф, все пак трябва да го скарвам. А не, това е. Що ми го дава от тук да мина? Ма не, той от тук става, да? УН 104. Да. А 104, тук от началото е Н. Много да става. А не, А 105. А 105. А 105, а това е на 104. Вече от тук сме по N104. Малко на A4. Да, минал съм тук. Ами от тук ще заобиколим от дясно на Париж. Просто 99 км, точно толкова си очаквам, си го представях. Имаме 84. И 98.
Какво мисля това да избера? 99. Защото сега да минат през центъра няма смисъл. Ето не е баш център, да е, ама по-вътрешността на Париж. От тук ще предаш утре. Да. И ще видим каква ми е разликата в километрите. Едно 100 км ще имам разлика със сигурност. Да. Това ще бъде банда. Утре към 6 часа тръгвам. Ето вижте, тук малко се баваме, нали, аз пратих снимка и след това. Е, не можах точно на Здравко на местото да спра, ама съм близо. Тук Здравко е бил и свърлил си е буклука точно там. Гледава е тази хубава гледка, продължение на 8 дни. На пикала тревата, пише Здравко и аз му прашам. Само къде ме пребай, сега съм на грешната страна. Верно. Ама няма да мести, това ще бъде. Нямаш угодия и Здравко. И не му угодия да има. Между другото, първите 3 дена седех точно на това место, после се преместих от десно до дърветата. Сега ще видиш като заизлизат пъховете след малко. Преди това мога да видиш някое зайчета да такова, после почна да се гонат пъховете. Майко! Ще ти е интересно. Гледам, всичко е наред, брат. Пъховете ще го вдигнат с кабината. Ще и бъде трудно, брат, с 22 тона. Днес не беше нищо особено. Цял ден каране. Нямаше какво толкова да покажа. Утре ще бъде по-интересно със сигурност разтоварването и да видим за къде ще ме пратят. Надявам се за Англия и да успея да вляза до събота. Какво дойде, не ми пука. Та седмица много голяма, ударна. Ударно с вас, точно когато трябва започна да снимам и се радвам. Надявам се, че ви е било интересно. Ако ви е било интересно, абонирайте се за моя YouTube канал. Абе, вие си знаете какво да правите. Ако искате, се абонирайте. Семията. Така да е. Живи и здрави и до следващото видео, ще се видим утре вечер в 8. Ако съм качил видеото и всичко е наред, защото тук е много слаб сигнала нещо. Живи и здрави!